Няколко съвета от мен за връзките, които ми се искаше да знам по-рано. Ако някой ви игнорира, уважете мъртвите и продължете напред, защото заслужавате много повече от това. Ако някой ви харесва, ще го знаете. Ако се чудите и се чувствате объркани, то това е защото не ви харесва достатъчно. Любовта към себе си трябва да бъде по-силна от това да ви обича някой друг. Не пропилявайте живота си в несигурни връзки. Ако не получавате това, което давате, си тръгнете. Приличаме на тези, с които прекарваме най-голяма част от времето си, така че избирайте разумно. Няма да имате здрава връзка с някого, ако имате токсична връзка с себе си. Спрете да търсите правилният човек и станете правилният човек. Така той сам ще ви открие. Запишете се за моето обучение "Щастливи отношения на ново ниво" и там ще ви дам пътна карта на отношенията от А до Я. Как да създадем дълготрайни, хармонични и щастливи отношения.